Гледай, бе, гледай, кое време стана, те още ги нема, бе, къде са тия хора? Аз тук денонощно работим, ще ги чакам по цел ден, бе, гледай, аз пък колко им кратнемам часовник. О, колега, значи трябва да ти кажем, че аз тебе специално. Изключително много те уважавам. Изключително много. Значи нищо, че си от картон. Вършиш много повече работа, отколкото он е твой двойник Ауи Осман и Шехерезада Сулейман Углу. Отвика. Мисен. О, кое схема нова? Гледай, бе. Гледай, бе, от ден на ден хубавееш. Значи, като те видим и ми осмисляш целия ден. А, да как живота? Мисе, донесла съм ти изненада. Гледай, шкерм, бе, чорба, трезве. Мирише, хубаво, на вътрешно смирише, бе, колеш. Сега съм я подгряла, Бареков черпи. За какво черпиме, колешки? Ами, черпи, Мише, защото вече има депутати в парламента, даже без да са се явявали на избори. Имаше вчера купончи, значи остана от кетеринга тая чорбичка, сега съм ти я подгряла. Леле, мале, до сега сърбахме по парата на Волънчо, сега ще трябва сърваме чорбата на Бареков. Да. Чакай, Мише, моля. Аз като видим шкембей се разнежвам. Дали по време е чесън, че да се сложа малко лютичко? А, така да е само лойко, малко чесън, защото имам лойка хрема. Давай, Мише, давай. Надявам се не ти мирише. Събраха ли се най-накрая тия, Мише, че да след обяд трябва да ходя да шладисвам кюстендилска череша, коро имам да играя. Ти твоята череша не е ли шладиса отдавна, бе? Твоята отдавна е шладиса на Мише. Моим народните представители да се регистрират, особено новите депутати на Бареков, на които аз вече ще им викам, колешке Манолова, новите златни момичета на България без мензура. Значи, дочух, че Ицето Бисеров също се присъединил към Барек. Добре ли си? Колешки, сигурна ли си, бе? Ей, майка му и мечка, бе! Не се разстроих. Ей, как се разстроих. Добре ли си? Не съм добре. Сега? Не ръба съм да съм добре. Ей, сега ще види той и колегата Бисеров. Миков, Боб и Аделий. Сега ще го наберем тука по... Ади вдигне! Ало! Сокол вика Сопол! Сокол вика Сопол! Ало! Здрасти, шефе! Здрасти! Чуваме се прекрасно! Обаче трябва да ти кажа, че... Абе, не мога да ти кажа къде се намирам, защото, нали, докато ме разследват, нали, не мога да дам никаква информация. Има лойка. Верно ли си, възнал ти, о партията България без мензура? Без цензура. Вярно е. Бареков ми направи предложение, на което, както се сещаш, не можах да му откажа. Те, дръж, колешка, че си направо се разстроих, бе. Мице, да не ти е опрял газов пистолет в носа. Не, глупост. Още по-убедителен беше. Първо, предложи ми поименна офшорка. Второ, пълна амнистия ми предложи. И трето ми предложи да ме направи финансов министър. Сега, ако питате мене, мога да говоря и за вас двамата. Деца вика, ние с Никито Бареко сме страшни гасталаци. И мислете бързо, че местата са ограничени, голям наплив. Момент, изчекай така, изчекай. Колешки, какво мислиш? Да отидем ли при Бареков? Да не отидем ли? Да отидем ли? Мише, как да изневеря на партията майка? Тя вече е баба, де. Но тя... просто сърце не ми дава. Просто как да изневеря на другаря Станишев? Не ли по-важно сме живи и здрави, бе, ама пък от друга страна, Мише, като се замисля...
се замисля. Може ми да изчакаме. Забалама се и го нещо, Ицито, защото нищо не се знае. Ще даде, че има много работа, бе. Какво решихте с майчето? Ице, ами, Глайся, по принцип Бареков е така много симпатично момче. Много. Не е невъзможно, да. Имаме условия с колежката Манолова. И нашите условия са следните. Колежката Манолова да стане президент, аз да станем вице-президент. Не, колежки, обратно, на главата ми се качихте вече. Молим ви. Обратно, аз да станем президент, колежката Манолова да стане вице-президент и партиен секретар, тук ти добавям. За първото и второто нямате проблем. И много важно, Бареков да ми даде бронираната си жилетка. Това няма да стане, абсурд. Без нея Бареков е абсолютно загубен. Не, вчера са го нападнали с воден пистолет. Добре, че е била бронежилетката, щото, нали, да попия водата в нея. О, пази Боже! Абе, Ице, той е Бареков голем циция, бе, братче. Да не мисли, че ще биде само с едно президентство. Гледай там да даде нещо, да го убедиш, иначе не е мезделка. Заклех се! Окей, окей, добре. Айде, ще поддържаме връзка, че тук много работа имам. Ице, чао. Чао. Цунки. Големка ти, Миша, голем. Браво, Миша, страхотен си. Просто горчиво. Значи, до мен ли си, винаги ще бъдеш десетка. Значи, ние сега вече, Миша, да партията майка, нали, която вече е баба. Да. Дори, нали, да не да загуби, ни пак не сме на червен. Дремени на шмайзера ли дреме? Само да го държим този Бареков на блин. Я, квестор, пусти нещо тематично, че на колешката така и се разтопча сърцето. Аз ще бъда стар.